И добре, ще в едно ново видео, където днеска ще играем Five Nights at Freddy's FNAF 1, да. И искам да кажа нещо, че не мога да играя Playtime Chapter 3, не мога да изиграя и Chapter 4. А Chapter 5 не е излезнал на мобайл още. Така че не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате видеото и да ударите камбанка. И приятно гледане, хора! New game. Very help wanted. 12 AM. Нощ първа. Какво е това? Трябва да вдигнем, но тук има плъщ. Така. Че? А то си го изписа, това е яко. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children. You need to show them a little respect, right? Okay. Това е, хора. Хора, даже и разбрах, че трябва да стигнем до 6 часа, за да спечелиме нощ първа. Така че... Де да обиколиме камерите? Разбрах имената някои. Това е Фреди. Това е Фреди, където го пипам. Това май беше Чика. Това май беше Бони. То синьо. Чика е жълтата, а Фреди е той. Мечката. А то там червения. Той е червен. Фокси се нарича. Така че... И просто трябва да шакаме. Да чилваме. Especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. Oh, horse 4 AM. Ух, това по принцип е Golden Freddy. Един, не знам. Моли да го... Най-сетне. Добре, тук. Здравей, Бони! Може харчиш пава вече? Не, още не харчи. Хора, 5 ям, брат. Хора. Охо, то се разгърна, хора.
Ето, виждате ли го? О, 5 хора. Супер. О! Гледайте го, хора, гледайте. Тей чик. Фреди май ще тръгне към нощ трета или нощ втора. А Фокси не се знае, аз не знам. Може тръгне по всяко. Let's go, хора! Успяхме да минем нощ първа по последните. Не беше толкова тега, буквално нищо не трябваше да правим. Добре, 12 часа. Че те вече Power Hub ми се. Аз мисля, че от това ниво почва да ми пада Power. Ти, какво правят? Ето го, горе. Ето, мютнал го. Че ме дразни. Добре, нощ втора. Вие какво прави той? Добре, този още не е мръднал. Добре, той мръдна. Тегът е. Леко бе, Бони, какво правиш? Ето го. Добре, още сме на 100%. Ето нощ първи и нощ втора са лесни. Айде, един да яеме, хора. Добре, още никой не е мръднал. Голден Фреди, хора. Той не се е разгърнал. В това място. Camera disable. Disable audio only. Мале хора, гледайте коридор, как изглеждаш, майко. Ага! Дете чик. Леко бе, леко бе, леко бе. Леко бе, Бони. Хора, аз мисля, че Бони първи ще атакува. Защото той вече е много близо до мен. Добре. Само да видя тук. Просто го няма. Добре, той отиде на трета камера. Ви сте бат сме. Оли! Добре. Добре. Мога да отворя. Така, 4 AM стана. Добре, ти се върнах, ето го. Добре, той те при чика. Не Фокси попре нищо. Чакай, само стои на място. То Фреди няма мръдне скоро. Така. Мали хора, малко ме е страх, ама не е чак толкова. Това не го осъзнах. Чакай малко бе, Бони, аз не го осъзнах, че е там. Да. Добре, Фокси, добре, не. Добре, 5 AM, почва. Мали. Мали, това ми иска.
Ма чисто е. И скоро и втора нощ минахме. Супер. Ма тия нощи много бързо минават. Трета нощ. Май, че сега ще бъдем много по-тегово хора. Честно ви казвам. Добре, това сам измени, ще го мютна. Гледайте. Чика направо тръгна. Че да го мютна. Така. Майко! Но, тия камери само прекъсват. Хора, да видим. Добре. Хора, нищо интересно не се случва. Буквално никой не мъртв. Вот така спавам и сменям камерите. Мале хора, нищо не се случва. Много тъпо. Лека ме гледа тази хора. Та чик. Може да се така ще имам. Ако умра. И знаете ли, ще гледам. Да съм мърдали тук там. Бръдни малко е тук, да. Искам малко по-страшно да бъде. Така. Какво прави тая ясна? Хора. Бони, Фреди и Чика са актив. Само Фокси още не е актив. Да, Чика нещо е бъгнало или ясно. Правя хора, защото пауъра ми е бъгнало. Не знам защо. Да, така не е интересно, ама... Това се направи. Моля, гледайте къде е Фреди вече. Никой няма на сцената. И скоро минахме нощ трета.
Така. В принцип, хора, що го да знам играта, гледал съм я. Малечика веднага тръгва. Мале, Бони и Фреди веднага тръгнах. Чика и Бони. Охо, Фокси се малко се разгъна, май че тази нощ ще идва. Добре. И Фреди ли е тука гадост? Добре, Фокси. Фокси не е мръднал. Ето къде отиде? Ето тук Фреди, ето го е там. Очичките му. Гледай го къде стои то. Той е да не казвам. Добре. Хора, аз мисля, че днес ще мине тази игра, ама не съм сигурен, защото 6-та нощ ще бъде много по-трудно. Но спокойно ще направя игра с Custom Night 2020. Обещавам ви, хора. Чичо, но осъзнах, че идва това Бони. Добре. Мали, знаех си. Добре, бе. Ой. Хайде да го така на спокойствие. Добре, Бони ще отиде. Добре, то Фокси хич не е мръднал. То пак идва. Добре, махна се. Това махна ли се? То още не се е махнал. Yes! Бихме и нощ четвърта. Остава все по-тегаво, хора. А пък Фокси с това тичане. Ох.
Кой говори така, бе? Хора, напишете ми долу в коментарите кой говори така. Много странно. Много странно, хора. Напишете ми то долу в коментарите кой беше той, който говори по телефона. Добре, няма никой. И тримата са тук. Сега се пръснах. Добре, един е. Гледай тачик. Ще чу, че трябва така да се отворя. Къде е Фреди? О, гледайте го как гледа. Хора, гледайте го как гледа това. Добре, 2 часа. Аз мисля, че колкото по-голяма нощ стигаме нагоре, толкова по-бавно минават нощите. Напишете ми и това долу в коментарите дали е така. Гледа. Добре, хора, че ме страх да не ме убият. Добре. Добре, свободно сме. Не, Фреди. И Чика! Фреди. Хора, когато е... Майка гледа на камерата. Хора, трябва да чакате малко. Просто няма да говоря. И хора, минахме 4-та нощ ли е това? 5-та нощ. Ей! Това 120, не, това са $120. Това е много. Значи бихме играта, хора. Това ще бъде края на видеото. Също и в тази игра има секрет, сам аз не ги знам. Така че няма да ги откриваме, за жалост. И ако я хареса видеото, не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала и да ударите камбанка. И чао, хора, от мене.